Здравейте, с първите за деня новини по света и у нас. Около 59 000 първокласници ще прекрачат прага на училище за първи път тази година. Близо 2360 училища в страната ще приемат над 717 000 ученици. Данните са на Министерството на образованието. 2020-2021 ще бъде първата учебна година, която ще се отличи с особени мерки и необичайно откриване. Между 200-300 деца, по думите на просветния министър Красимир Вълчев, ще останат на обучение в домовете си заради желание, заявено от родителите им. Световната пандемия заради коронавируса наложи тържествено 15 септември у нас да посрещнат само учениците от 1, 5 и 8 клас. Учебните занятия и организацията в учебните заведения ще бъдат различни тази година. Пълна дезинфекция на помещенията по няколко пъти на ден. Различни входове и междучасия за класовете. Задължителното носене на маски в коридорите и изключения за часовете – това са само част от новите реалности, с които ще трябва да свикнат ученици, преподаватели и родители. 143 са положителните проби за COVID-19 за последните 24 часа при направени 3163 PCR теста. Според данните на единния информационен портал от началото на епидемията, заразените у нас са 18061. В болница са настанени 730 пациенти, 49 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 163 повече за денонощието. 9 души изгубиха битката с болестта за последните 24 часа. Цяла нощ продължи борбата с големия горски пожар, който бушува между няколко села на границата на областите Стара Загора и Хасково. Той е обхванал хиляди декари смесена гора, треви и храсти. Огънят е на голям фронт от около 10 км. Няма опасност за хората и населените места. В гасенето, освен огнеборци, участват и много доброволци. На помощ на старозагорските пожарникари пристигнаха екипи от цялата страна. Тежки машини направиха просеки, за да спрат разпространението на пожара. Все още не е ясно откъде е тръгнал огъня. Води се разследване. Пожари и в Испания. Огнената стихия вече няколко дни бушува северо-западната част на страната. Най-тежка е ситуацията в района на Галисия, където огънят е унищожил над 6500 хектара гори. Пламъците са допълнително разпалвани от силни ветрове. Заради опасност да достигне до жилищни сгради в Андалусия, беше наредена евакуацията на над 3000 души. Бъдещето на Брекзит с сделка е под въпрос, след като британския парламент прие на второ четене законопроекта за вътрешния си пазар. С 340 гласа за и 263 против в Уестминстър подкрепиха предложение на правителството, което противоречи на част от договореното с Европейския съюз. Целта на депутатите в Лондон е да гарантират, че четирите държави в Обединеното кралство ще продължат да спазват общи правила за търговия помежду си и след напускането на общността. Това обаче означава, че клаузата, договорена по сделката за развода с Брюксел, а именно Северна Ирландия, да няма физическа граница с Република Ирландия, с което да се запази свободната търговия, може и да не бъде факт. До края на годината Великобритания и Европейския съюз трябва да постигнат споразумение за бъдещите си търговски отношения. В противен случай островът ще излезе от преходния период по развода без сделка. У нас спокойно премина 68-та вечер на протести в София. Исканията на протестиращите остават непроменени. Оставка на правителството и на главния прокурор. По традиция, недоволните от управлението се събраха в 19 часа в района на площад Независимост. Около 21.30 започна шествието към Орлов мост. За кратко, кръстовището беше блокирано. Информация за някои от ограниченията по пътищата у нас. В днешния и утрешния ден шофьорите трябва да се движат с повишено внимание в участъка от началото до 6-я километър на автомагистрала Тракия в платната за София и Бургас. Поради полагане на хоризонтална маркировка ще се извършва поетапно затваряне на изпреварващата лента и в двете посоки на движение. Бъдете внимателни в участъка от 22 до 23 км на автомагистрала Струма. Заради ремонтни дейности в изпреварващата лента, трафикът в отсечката ще се извършва само в активната. И една тема, която винаги предизвиква много полемика – има ли извънземен живот?
Екип от учени съобщава, че е открил потенциални доказателства, че на смятаната за необитаема планета Венера има извънземна форма на живот. Специалистите са открили газа фосфин, който според тях е признак, че на Венера има биохимични процеси, създадени от живи същества. Противници на тази теза напомнят, че температурата на планетата е средно около 470 градуса по Целзий, което би затруднило присъствието на живот. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. И секунди за времето от Павлета Дързийска. Добро утро отново! Добро утро! Както така, започна и предаването, слънчево време днес с високи все още, доста над обичайните за средата на месец септември температури, но подробностите за времето в първи учебен ден, нека да видим сега. Здравейте! Температурите в утрото на 15 септември са между 14 и 19 градуса. През деня отново ни очаква топло и предимно слънчево време с максимални температури между 27 и 32 градуса. Ще духа до умерен вятър от изток-северо-изток. По-ветровито остава по морския бряг, но вторникът и там ще е слънчев. Температурите по Черноморието ще са от 26 до 28 градуса. Температурата на морската вода е около 25-26 градуса, а вълнението на морето ще бъде 3-4 бала. Над планините ще е слънчево с временни увеличения на облачността. Ще духа умерен източен вятър. Температурите след обед в курортите ще са от 19 до 26 градуса. На Балканите временни увеличения на облачността ще има над западните и южните райони. Температурите ще се задържат по-високи от обичайните за средата на септември и в повечето места ще доближават 30 градуса. По-топло време днес и в голяма част от Европа като цяло, а най-студена ще бъде въздушната маса над северната половина от Скандинавския полуостров. В скандинавските страни ще има и валежи на места значителни. Над Пиренеите дъждовете ще спрат и облачността ще се разкъса. Над по-голямата част от Западна Европа ще бъде предимно слънчево. Слънчево и топло ще се задържи времето и в средноевропейските страни. У нас след слънчевото време утре през деня към вечерта над Западна България ще се заоблачи. В четвъртък облачността ще е по-плътна над планините в Югозападна България, където е възможно и да превали. В петък през страната ще премине студен атмосферен фронт и на места, главно в Западна и Централна България, ще има валежи. В събота в западните райони слънцето отново ще се покаже, но на изток през по-голямата част от деня ще остане облачно. Валежи обаче почти няма да има. А ето и промяната при дневните температури. Те ще вече към почивните дни ще са с от 5 до 8 градуса по-ниски в сравнение с предишните дни. Сутрешните също ще се понижат. Толкова за сега за времето. Хриси, отново към теб и всичко по-важно от вчерашния ден, както предполагам и акценти от предстоящия.